Подкрепа, подкрепа за програмата от наша страна има и тя е декларирана още на нивото на първия мандат, нали така? Така че няма затворен кръг. Има логична, поредица от стъпки. Очевидно, че основният проблем е в отношенията между Продължаваме промяната и Има такъв народ. Мандатоносителят трябва да намери начина да ги, така се израза, по съдебен начин, да ги спогоди. Ако това се случи, вече могат да продължат разговорите нататък. Ако това не се случи, всички останали разговори стават безмислени. Има ли време за Демократична България, това, че третия мандат е в БСП и за участието на Демократична България в бъдещото правителство? Има проблем. И за това казвам, че за нас ще бъде много важно до каква степен третия мандат ще бъде изпълняван като мандат кризисен, мандат, който не е политически, мандат, който е колективен, или мандатоносителя ще се опита да го, така се каже, използва като възможност за собствена политическа изява. И тук ние разбираме, че всяка партия, която е мандатоносител на третия мандат, трябва да избира между това да се опитва да съставя правителство, което е колективно усилие с третия мандат, или да си прави кампания. Ще видим какво ще надделее в поведението на мандатоносителя. По какво ще познаете дали третия мандат се използва за кампания? Аз вече казах. Ние обявихме, когато аргументирахме по какъв начин ние сме готови да изпълняваме третия мандат, казахме, този мандат не може да бъде разглеждан като мандат на една политическа формация, тъй като той не е по размер. Той не е политически мандат. Ако този мандат, към него се подходи мандатоносителя, разглежда своята роля като техническа роля, само на посредник, който трябва да обслужи един колективен процес, тогава неговото съдържание ще е различно. Ако този мандат бъде разглеждан като втори опит за първи мандат, признаваме моралното право на Продължаваме промяната и в рамките на третия мандат да бъдат водеща политическа сила, те да излъчат кандидат за премиер. Придържаме се към програмата, така каквото сме договорили за първия мандат, и не се опитваме да влагаме в нея някакви смисли, които не е имало в нея, или са разбиране само на една от политическите формации, тогава ще можем да твърдим, че той е изпълнен по един неутрален начин. Ако напротив видим опити в рамките на този мандат да се направи кампания, той леко да бъде оцветен в един определен набиваш се на очи цвят, тогава ще бъде различна оптиката към него. А в ефира на BTV... Извинявайте, склонни ли сте, защото Корнелия Нинова е кандидатът за предложение на Има такъв народ в тази програма. Вие казахте, че ще подкрепите програмата, която вече одобрена. Вижте, ние абсолютно разбираме, че ако ще се привлечат други участници, техни гледни точки трябва да бъдат отразени в програмата. И за това казвам, нека мандатоносителя да завърши този процес по търсене на начин да привлече Има такъв народ, да ги спогоди с Продължаваме промяната, да видим това какви промени в програмата ще изведем. А въпросът не е, така да кажем, мандатоносителя да си приписва програмата, както на него му отърва, а наистина да видим едно посредничество. И тогава коментирам решението на нашия национален съвет, едва тогава ние ще можем да вземем решение как да подходим към тази възможност. За момента просто сме отворени за разговор с разбирането, че всъщност големите въпросителни, голямата задача е по-скоро по линията Има такъв народ ПП, а не толкова по отношение на нас. Ще вземете решение след като бъде излучена номинация на БСП. Вижте, ние винаги, когато сме поканени на срещи, в този парламент сме се отзовавали за разговор, но това само по себе си нищо не означава. И пак искам да ви обърна само внимание. Колегите от Демократите за силна България, от Зелено движение, те първо ще вземат своите решения и едва след това ще има консолидирана позиция на Демократична България. В момента ви казвам какви са, така се каже, нашите изводи от нашия национален съвет, който беше доста труден, трябва да кажа. И затова отново призива ми е към колегите от мандатоносители за наистина максимална неутралност. А само да кажете, в ефира на BTV тази сутрин господин Рибарски каза, че Продължаваме промяната се обединяват около Асен Василев за кандидат за премиер. Как гледате на такова предложение? Ние нямаме никакъв проблем с такова предложение, защото още на етапа на първия мандат сме го подкрепили.
От тази гледна точка, пак казвам, доколкото говорим за третия мандат като втори опит за първи мандат, ние сме сравнително спокойни и се надявам да останем в рамките на тази малко, може би, словесно сложна формула, но все пак мисля работеща, наистина да имаме неутрален третия мандат, който просто да осигури управление на тази страна, без да хвърля в нови разделения. Ако на етапа на третия мандат ние не можем да се спогодим на основата на програмата, която вече сме я договорили и се хвърлим в кампанийно говорене, искам да кажа, че това поставя един много сериозен въпрос, как изобщо очакваме след една кампания в следващия парламент пък да правим някакви сглобки. В този смисъл, ако има здрав разум и умереност, така мисля, че можем да поемем някаква отговорност за страната. Надявам се всички да се придържаме към такъв тон. Вие имате...